Започва граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев, здравейте. Всеки родител, чието дете посещава детска градина, знае, че финансовият му ангажимент не приключва с плащането на месечна такса. В общинските детски заведения е практика носенето на туалетна хартия и други консумативи, както и събирането на пари за пособия и играчки. Ако детето е в училище, там пък се плаща за охрана и се събират още средства за ремонти и модернизиране на самата база. Следващото видео илюстрира всичко това. Да го видим, а след това ще го коментираме и в студиото. Всеки родител, който има дете, посещаващо общинска детска градина, най-вероятно се е сблъсквал с така наречените дарения. Закупуването на вода, всякакъв род санитарни материали, от туалетна хартия до мокри кърпички и сапун, както и помагала за децата, отдавна са се превърнали в задължение на родителите. Месечната такса за детска градина не покрива тези разходи. Не са изключени и случаите, при които родители дори купуват чаршафи, за да има на какво да спят децата им. И ако думата дарение предполага доброволен акт на предоставяне на материални блага, то в общинските детски заведения това отдавна не е така. В жаргона на родителите с деца в предучилищна и училищна възраст от години има нов термин – доброзорни дарения. Защото думата доброволен в случая е неуместна. Екипът ни се срещна с група родители от град Добрич, които изнемогват от допълнителните разходи. Когато детето ти тръгне на детска градина, първото, което искате, е едно малко дарение в размера на 100-200 лева. И за обзавеждане. Телевизор купихме в групата на сина ми, така сега като се сещам. Килим купихме. Детска дървена кухня за игра на децата, която струваше 900 лева. Децата не могат да си играят там. Продължават се, искат се пари за ремонти. В градината, която беше дъщеря ми, сменяхме ламинат. Купувахме детски играчки и сменяхме штори. Проблема е повече, нали, в района около центъра, където са може би и по-реномираните детски градини, ако мога така да се изразя. Горе-долу, какви са сумите, които събират месечно, които изискват от вас от детската градина като дарение? Като тези по-крупните, за които говорим за ремонтите, по принцип се искат един път годишно. Много рядко ще се наложи втори път да дадем, нали? Примерно там 40 или 50 лева за чак говоря. Иначе всеки месец едно левче ние давахме за минерална водичка. Театъра два пъти в месеца е, 3 лева там на театър. Носихме туалетна хартия сме носили, течен сапун сме носили, мокри кърпички, салфетки. Това са ежемесечно, което не се иска. Отделно като дойде празник, се започва подарък за мама, нещо да направим. Снимките по Коледа са... Много... Колко ви взимат за тези снимки? 5 лева мисля, че беше. 5 лева е календара. Календар. Отделно, да, отделно снимките. Безспорно, всеки родител би искал да подсигури най-доброто за децата си. Но каква е причината парите, отделени от общинските бюджети за детските градини, да са крайно недостатъчни, за да покрият дори хигиенните нужди на децата? Месечната такса също едва стига за храна и за нищо повече. В тази ситуация се стига до конфронтация между родители и директори, между родители и родители и дори до настройване на деца срещу деца. А какво се случва, ако откажете да дадете тези пари, които уж ви събират доброволно? Ами тогава се настроиха родителите срещу мене, започнаха сутрин като водя детето да ме привикват, да ме придърпват. Но защо, как може, че не си права, че децата им пече, той е за тях. Тогава директорката две седмици ходи след мене и мърмореше всеки ден на детето и че единствено аз не съм дала пари за прословутите штори, при което детето ми се почувства така и от децата беше почната да бъде избягвана и в крайна случай ги дадох тия пари. За да не са дели моето дете за разлика от другите деца, наведох глава и ги дадох. И всеки ден като пресреща, плачи си, плачи си, плачи си, плачи си. Плащаш. Щеш, не щеш, плащаш, да. То просто няма начин.
Такото има. Ама няма как да не плачеш, защото тя казва, аз ще изгоня детето. Добре, аз както нямам пари, къде да я платя? Ами, ние не интересува. Сумите под формата на дарение, които родителите заплащат, са различни. Размерът им зависи от това, в коя точно детска градина е записано детето. Може би дори зависи от града, в който се намира детското заведение. Попаднахме на група в социалната мрежа, включваща родители на деца от 168-ма целодневна детска градина в столицата. В тази група родителите обсъждат и решават какво ще ремонтират и какво ще закупят на децата си. Чудесно е да има и такива инициативи, но кога и как стана нормално родителите да преобзавеждат детските градини и да закупуват необходимите пособия за обучението и развлечението на децата? Тогава се питаме какво покриват месечните такси за детските градини. Таксата е достатъчно висока. 50 и няколко лева е таксата. 52 лева месечна такса и вече като платиш месечната такса от 52 лева, допълнително ти искат паричка за паянова. Която явно не включва консумативите. Не. Никакъв случай. Александър, вие ми казвате, че вие сте безработен. Вие как се управите с тези дарения? Много трудно. Даже до сега не са не искали дарения. Специално в тази детска ясла, която сме сега в момента, бяхме в една друга, просто по най-културен начин ни казаха да се вземем детето и да го запишем на друго място. Това, че родителите заплащат за всевъзможни неща, неминуемо се превръща и в тежест за бюджета им. При някои този тип дарения са наистина доброволни. При други те са се превърнали в задължение и дори в принуда. Принудата се допълва и от чувството на недоволство, когато родителите не знаят как точно са похарчени тези пари. Къде се отчитат? Къде отиват? Къде е тази отчетност? Аз не съм видяла до момента, нали, в нашата детска градина, например, да скажеш, ей, знаете ли, не това купихме, толкова с пари похарчахме, толкова пари не останаха, но те седят заделени, примерно ние ще купим това, няма да го натоварваме вас. Липсва отчетността, точно, нали, тази прозрачност, която трябва. След като съм го платила, аз искам да знам какво съм платила, какво се е случило, къде са моите пари. Не съм искала документ реално погледнато. Родителските се правиха единствено и само когато има да съберат пари за нещо, а не да ти кажат детето ти как се развива, каква насока, къде да наблегнеш. Нека кажа, родителска среща си вземам пропонето и те учивам, защото ми е ясно закона. Само за пари се правиха родителска среща, специално в градините. Не виждам защо аз трябва да искам някакъв документ. Искат като тя в магазина да си купи хляб, аз не чакам, нали, не казвам дай ми касова бележка, тя си ми дава, ще и не ще, нали? Аз си ми дава пари, че тя си ми дава. Потърсихме и директорката на една от детските градини в град Добрич, за която недоволните майки споменаха. И тук, за съжаление, се получи сблъсък между родители, учители и директор. Искате ли призван официалната такса, която е за заплащане на детската градина? Освен тази такса, която се събира едно левче за вода в началото на учебната година, 2 лева за застраховка и събират се за учебни помагала. Това са книжките, които не се плащат, не се дават от отдел образование, а не от министерството. На трета, на втора и на първа група. Значи, аз мога да ви дам протоколите от родителските срещи, на които протоколи родителите, учителките са упоминали пред родителите и се казали на коя група, по какво, за колко лева събира. Съответно, аз го имам написано и в писмо, което ни е изисквала госпожа Дителина Николова, кметицата, и сме дали. Ние за други работи пари не сме събирали. От месец септември, както сме започнали тази учебна година, до ден днешен, са събрани само тези средства. Подово покритие ламинат има ли? Не, аз ви ги показвам. Значи, не става, няма отчетност, нали? Ето ги. Как да няма? Аз... Но самите родители, вие показвате ли им тези документи? Как няма да се показват? Даже и от учителките в групите бяха окачени, които са окачени на таблото. А по принцип, кой би трябвало да заплати с това нещо? Кой трябва да го заплати? Като се направи един основен ремонт на една 38 годишна детска градина, няма да го плащат родителите. Има ли възможност държавата на такава огромна сграда в момента да направи или общината такъв голям ремонт? Родителите ли би трябвало да плащат за смяната на ламината в детските градини? Не е задължение, но е пожелание, защото е за благото на децата. Галина Петкова е майка на 3 деца. В момента най-малкото от тях е в предучилищна възраст,
но тя си спомня, че ситуацията е била същата и във времето, когато и другите и две деца са били по-малки. В детската градина, в която ходи детето й, родителите приемат даренията като инвестиция в образованието на децата. Знаем, че състоянието на държавата е тежко, значи, за да помогнем на децата си, наистина ние трябва по някакъв начин да подпомагаме тяхното обучение. Ще ви разкажа как в нашата детска градина се събират парите и най-вече как се контролират. На тази родителска среща се прави протокол. Прави се списък с подписите на всички, че са съгласни да се дадат тези пари. Тези пари се събират от касиер на групата. Този касиер на групата води тетрадка, в която вписва абсолютно всички средства, които се събират. След това се води книга за дарения. Това се записва за втори път в тази книга за дарения. И този касиер, който е на групата, през два месеца прави периодични отчети. Колко пари са похарчени, за какво са купени. Значи три пъти се записват нещата в детската градина, колко пари са събрани, събират се срещу подписи и се отчитат срещу фактури с касови бележки. От две години дъщеря ми е в тази детска градина. Миналата година с помощта на тези дарения се закупиха столчета на децата нови, обновиха се. По-миналата година, когато ние не сме били все още, са се закупили нови матрачета. А тази година се закупиха по два комплекта чершавчета с кълъвка и улекотено юрганче. Не може да не се дават някакви средства за по-добрия комфорт на децата и за тяхното наистина по-добро образование. Тези родители са намерили и начин да помогнат на семействата, които нямат необходимите средства за закупуването на помагалата. Разбира се, ако има родители, които в момента не могат да закупят тези тетрадки на децата си, ние сме хората в групата, които гласуваме да се закупят тетрадки за тези 2, 3 или 5 деца, които са в групата. И след това, с течение на времето, когато е удобно, родителите ще внесат парите. Едно е ясно. Недостатъчните средства за финансиране на детските градини не би трябвало да удрят по джоба на родителите. Задължение на родителите ли е да правят основен ремонт, да преоборудват и преобзавеждат детските градини и училищата. Все пак не случайно плащаме данъци. И не случайно Конституцията повелява образованието да е безплатно и достъпно за всеки. А дали е така на практика? И в крайна сметка, дарение ли е, когато действието не е доброволен акт? Или това си е чист рекет? Практиката в общинските детски градини и училища да се събират допълнителни средства е толкова масово разпространена, че мнозина я смятат за напълно приемлива. Ще я коментираме в студиото с Румяна Николова, която е предучилищен педагог с 30 годишен стаж, старши учител в детска градина Теменуга в Плевен и в определен период от нейната кариера е била и директор. В студиото е също Емила Ценова. Тя е майка на деца в предучилищна възраст. Здравейте! Госпожо Николова, давайте на двете. Госпожо Николова, детската градина, в която работите, събират ли се допълнителни средства от родителите? Аз искам първо да направя уточнение, че това изрично е упоменато в Закона за училищно образование. Как и по какъв начин се събират средства от родителите? В репортажа, който видяхме, се пропусна или може би не се уточни. Има член в Закона за училищно образование, в който е упоменато, че е желателно към всяко учебно заведение да се създаде училищно настоятелство, което е сдружение на доброволни начала с нестопанска цел и е съдебно регистрирано. Създава се от родители, изтъкнати обществени дейци, могат да участват и учители от учебното заведение.
това училищно обстоятелство се занимава и с това да събира финансови и материални средства, постъпили от родители, доброволно или от други институции. С така сформираното училищно обстоятелство се урежда и начина за събиране на тези допълнителни средства, от които има нужда учебното заведение. Избира се председател, избира се касиер. Родителите на свои заседания избират съвет на настоятелите. И това, което не видяхме, как се отчитат, как се предлагат тези доброволни дарения, всичко това се случва на тези съвети, общо събрание на съвета на настоятелите. Там членове са всички родители, които приемат свой устав, регистрират своето членство и имат глас. На своите събрания те предлагат и одобряват или не одобряват всяко постъпило предложение от училищното звено. Сега, за мен е по-интересно нещо друго. Да, права сте, има такива настоятелства, но не във всички детски градини и училища. Просто има много деца, всяка една майка или баща иска да бъде инициативен за своето дете и те трябва да делегират на някой друг. Затова, доколкото знам, ги правят по групи или на класове и така нататък. Да не говоря, че това обвързването с неправителствената, т.е. да регистрираш като неправителствена организация и така нататък, носи своите административни ядове, ако сме така да се изразя, и негативи. И често пъти хората не го правят, защото чисто административно да се регистрират в съда, банкови сметки, председатели, представители, една бумащина от едни хора, които хората са... работят, търсят начин за препитание, да си изхранят семейство и често пъти това не го правят. Но друг ми беше въпрос. Редно ли е всички тези, т.е. хубаво е да има такова настоятелство, но редно ли е да се събират допълнителни средства като под формата на дарения? Това е въпрос. И сега, за Плевен не знам, вие може би ще кажете, но аз за София мога да кажа със сигурност. Мила може и тя да потвърди, ако е съгласна с мен, че в София, тъй като няма места, често пъти си искат дарения, и то не малки, за да влезе твоето дете в детската градина. Мила, така ли е? Да, така е. При нас няма такава практика за постъпване на дете в детската градина, но наистина, ако има детски градини, в които няма сформирани училищни настоятелства, аз пак казвам, че това е единственият законен начин, но ако няма такива училищни настоятелства, това се прави на другото ниво, в групата, където е настанено детето. Значи, в Закона за училищно образование, член 111 е посочено, че учебното обучение на децата се осъществява с учебни помагала. Тези учебни помагала се закупуват от родителите. Единствено, в закона значи... упоменато, че се закупуват от родителите. Не е упоменато това. Там е упоменато, че се осъществява с учебни помагала. А в член 261 е посочено средствата за какво се разходват в детските заведения. Едно от средствата, с които се разполага първостепенния финансов разпоредител, едно от нещата е за учебни помагала. Тези учебни помагала в различните детски градини, било държавни, общински и вече на делегирани бюджети, се разпределят и от второстепенния разпоредител с финансите, това са директорите на детските градини, които са с делегиран бюджет. Задължителното предучилищно образование задължава да се осигуряват учебни помагала, които са безплатни. За останалите деца от 3 до 6 годишна възраст, тези учебни помагала се закупуват от родителите. А това... защо, за мен въпросът е защо се закупуват от родителите, при положение, че не би ли трябвало държавата да ги предоставя поради безвъзмезно? Поради недостиг на финансови средства в общините. Държавата осигурява за държавните училища и детски градини,
а общините са първостепенния финансов разпоредител на детските градини. Но бих искала да кажа, че тези учебни помагала са в рамките на 25-30 лева. Те се закупуват за цялата група, задължително, еднакво за всички, на дете. И когато се закупят едновременно, всички издателства просветни правят отстъпка поне 10% от стойността им. Аз веднага бих ви репликирал и бих ви казал, ако държавата направи една поръчка и не купи за една група 20 или 30 помагала, а купи 30 или 50 хиляди, отстъпката ще бъде 40%. Да, ще бъде възможно повече. Това е съвсем друга тема. Да питам сега софийските майки. Госпожо Ценова, колко плащате на месец за вашите деца в детската градина? Ами, ако ходят цял месец, плащам 90 лева, защото едното ми е по-за половин под такса заради братчето му, което е в градината. И отделно вече за материалите, които ни събират всеки месец. Това какво означава? 60 лева на месец? За голямото дете и 30 за малкото, 30. За градина. Да, която си е таксата. Вие сблъсквали ли сте се с този парадокс? Специално за София. Аз не мога да коментирам, тъй като аз също, моите деца са израснали и растат в София, но с този парадокс да ви искат дарения, за да влезе вашето дете в групата. На мен лично не съм искрено. Познавам хора, които се похвалиха, че така са им влезли детето в градина в квартал, за която моят син чака повече от 4 години. Доколкото знам, вие кажете дали е така, има и начини да се, въпреки тази система електронна, която въведаха, се намират начини за обикаляне. Има, да. Или се правят децата с хронични заболявания, или чрез познати, вече се плаща на директорката и така влиза. Като това е теза, което говоря си, докато си посещаваш градина, беше и в листа на чакащите, което е невъзможно, ако не е влязло по втория начин. Като и жената, майката на това дете, се похвали, че си е влязла така. Според вас правилно ли е да има такива дарения? Т.е. да се правят дарения не само за да влезеш, но и в следствие на това, че детето ти учи в тази детска градина, е посещава да трябва да даряваш, да купуваш штори, ламинат, ламиниран паркет, учебници, помагала и така нататък. Не. Според мен не е редно. Даренията са по желание. Да, даренията са по желание. Сега прекъсваме за новините по Ню 7. След това се връщаме в студиото и продължаваме да коментираме темата. Вие гледате граждански контрол. В предаването ни вие, зрителите, имате думата да поставите на дневен ред значими обществени проблеми. Ние пък търсим решението за тях. Можете да подавате вашите сигнали на нашия редакционен телефон 02-427-2424, както и на нашия интернет сайт control.bg. Днес темата ни е свързана с даренията в учебните заведения и средствата, които трябва да отделят родителите, освен месечните такси в забавашниците. В следващото видео от Хасково, вижте протеста на родителите срещу предложението месечните такси за детските градини да се дигнат от 50 на 70 лева. След протеста миналата седмица? Надяваме се сега да имаме успех, защото тая такса е непосилна за по-голямата част от родителите. Като цяло това, което се случи, беше някаква среща на директорките, които през цялото време не спряха да обясняват как сме едни майки без морал, на какво възпитаваме децата си, че неизменно трябва да се увеличат тези такси, иначе ще следва закриване на детски градини. Почти никакъв няма в момента. Няма никаква разлика от това, което беше преди и това, което е в момента. Очакваме и се надяваме всъщност днес общинските съветници да проявят някакъв вид мъдрост и някакъв вид загриженост за хората в града и да отхвърлят тази докладна, която. А мислите ли, че изобщо има такава възможност да се случи? Когато направихме такива проучвания, кой с какво мнение, смятаме, че няма.
но въпреки това ние трябва да си защитим позицията. А каква е таксата в момента в детските градини? 50 лева при пълна посещаемост на едно дете. А те искат да я направят? 70. 70. 50 лева на дете. 10 лева е твърдата, 40 лева е диференцираната. Като тези такси, специално тази, която е 10 лева, си е вече обявена и за противозаконна в Пловдивска община. Съда го определи и в момента Пловдивска община даже вече я отменя. Освен тези 70 лева, искат ли ви допълнителни пари като вид дарение за детските градини? Ми да. Колкото и да е смешно, дарението е доброволно, но няма как една майка да се отлъчи от останалите, защото всички дават въпросните дарения. Освен това си носим и мокри кърпи, туалетна хартия, вода за пиене. Всички консуматори. Да. Те уж не са задължителни, ама са задължителни. Като кажат пари за театър, как да не спуснете детето, като всяко едно реве и иска да отиде там. Не било задължително, но ако не заплатите за театъра, не го пускайте този ден на градин. Това са повечето отговори. Те мислите ли, че ще ви допуснат днес до общинската сесия? И така, като гледам, не. Май няма. Май няма, тук е много студено и децата ще се разболеят. А мислите ли, че изобщо ще има някакъв ефект тези протести? Ще стигнете ли до някакво решение? Еми, надяваме се. Надяваме се да спрат това увеличение. Най-вероятно не. Щом са взели такива мерки, няма да се борим. Да, но вие всички седите с децата навън. Еми, ще стоим поне да виждат, че няма да отстъпим. Ами така, като гледаме, няма да ни допуснат, ама не ще ги чакаме да им дадем памперси. Ще бъдете доста търпеливи. Ами, явно да, явно трябва да бъдем, ама това не е нормално. 40 кусор общински съветници да ги е страх от 100 майки. А мислите ли, че изобщо ще се постигне нещо с това? Би трябвало да се постигне. Миналата седмица се постигна факта, че тя ги е страх и се заключат вратите на общината. Явно се постига, явно не искат, не могат да работят хората под натиск, под обществен натиск. А разбрахте ли, че искат и пари за дарения, не само за дигане на такси? Естествено, това е практика в цялата страна, това не е практика само тук, но ние не смятаме, че Хасково е най-богатата община, за да плащат най-високите такси за детска градина. Да, но се оказва, че на хората излиза почти 100 лева една издръжка на дете на месец, което е... А средната заплата в Хасково е 350-400 лева, ако хората имат работа. Ние сме донесли памперси за всички общински съветници, за тях са малки, а но за кмета сме донесли голям. Мета Памперс. Протестът в Хасково, който видяхте, се проведе в деня, в който Общинският съвет обсъждаше вдигането на таксите за детските градини. Той беше подкрепен от граждански контрол, благодарение както и от проекта Евромайки. Благодарение на този протест, общинските съветници решиха да не се дига таксата за детската градина. В студеното и днес разговаряме за това колко струва родителските посещения в общинската детска градина. Също мен са докторът по педагогика Румяна Николова, а също и Мила Ценова. Тя е майка на деца в предучилищна и училищна възраст. Сега, понеже коментирахме таксите за детската градина, протеста на майките в Хасково, между другото, доста беше достойна победа. Всъщност, дигнаха от таксата, остана 50 лева на месец, но твърдата такса стана 30 от 10. А преференциалната беше, всъщност, която остава, вече е 20, т.е. не я намалиха. Това са всъщност парите за храна, колкото разбрах. Бяхме в Хасково с тях, подкрепихме ги, България без цензура, Евромайки, граждански контрол, Сила също бяха там. Но защо трябва да се стига до там майките да протестират пред общината? За мен остава загадка, т.е. при положение, че наистина няма пари. И само тук искам да задам, т.е. това е следващия ми въпрос всъщност. Бях много разгневен, когато моята дъщеричка ходеше на детска градина. И ни караха да плащаме, т.е. доброволно, разбира се, за различни допълнителни услуги. Плуване, рисуване, театър, излет в планината, ски училище и всякакви други такива занимания. Изучаване на английски език, йога. И сега тук възникна един, за мен, един страшен проблем. Ако
Ние с майката на дъщеря ми можехме да си позволим едно, две или три допълнителни предмета да заплатим на месец, което ни дигаше таксата с около 70 лева още отгоре на месец. Имаше родители, които имаха възможност да запишат децата едва ли не на абсолютно всичко. Обаче имаше една група от родители, които едва му връзваха двата края. И техните деца не биваха записвани на абсолютно нищо. И за мен е огромен проблем, тъй като така се създава едно, според мен разбира се, класово разделение на децата. Едните имат всичко, едни имат средно по нещо, а има деца, които нямат нищо. И най-големият проблем е за дечицата, които нямат нищо. Първо това се отразява на тях самите много дълбоко, много... Според мен им насажда комплекси още от детската градина, което е голям проблем. И след това действа, може би, и изобщо не добре за родителите, които се тормозят, че не могат да осигурят на детето си такива елементарни неща. И за мен въпросът е, не е ли редно детските градини специално и училищата, тези допълнителни предмети да се подсигуряват от тях и те да бъдат еднакви за абсолютно всички деца, без значение от социалния статус на техния родител. Може би първо госпожа Николова. Аз първо искам това... да взема отношение по въпроса за таксите. Значи, мога да говоря само за Плевенска община. Там таксата е 45 лева и това прави 2 лева и 25 стотинки на ден за храна, която родителът заплаща за детето си. При положение, че то се храни 3 пъти на ден, като обяда включва 3 вида храна. 2 лева е съвсем поносима, нормална цена за 3 храненета на детето в детската градина. Това не го коментираме. Така, това не е във връзка с допълнителните... Всички знаят, че трябва да си плащат такса. Дали ще 45, 50 или 60 лева, както е в София, всички сме приели, че ще плащаме тази такса. Нали? Аз говорим за допълнителните дейности. Допълнителните дейности предлага всяко учебно заведение по свой приоритет. Аз мисля да кажа, че не е така достатъчно добре да се спира възможността на повече видове дейности в детските заведения. Аз не искам това, да спирам. Че... Извинявам, че я прекъсвам. Искам да спираме. Напротив, искам да ги има. Но да кажем, детската градина, общината може да си позволи или общината може да си позволят 3 вида допълнителни дейности. 3. До толкова има финансова възможност. Всичко останало обаче извън детската градина. Защото вътре като твоето дете, моята братовчетка, нямахме възможност да ѝ плащаме английски. Тя седеше отстрани, учиха децата английски в една стая. Това не е задължително, това е пожелание на родителите. Но тя не можеше да учи английски, защото нямахме пари да ѝ платиме таксата. И тя седеше в други ъгъл и си играеше, докато другите учиха английски. Разбира се, значи никой директор не задължава родителите да се включат в тези дейности. Те проучват мнението на родителите, това става с техно писмено съгласие в декларации. Те желаят ли детето им да посещава такъв вид дейност? Но, така ли? Според мен трябва да е от общината смисъл. Така детето седи и се чувства отхвърлено от другите, като не може да посещава. Вас кара ли се ви да се подписвате, т.е. че сте съгласни да се упражняват и други предмети? На дейностите, които предлага нашата градина, имаше един списък отпред, който всяка майка и родител ли съм записа детето на каквото сметне за добре, да, за каквото прецени. Така че аз между другото също, госпожо Никола, не съм виждал списък, където някой родител да се съгласява, че... Поименна декларация. За всеки един по-отделно, за всеки един родител попълва декларация по имена за детето си, че желае то да посещава английски или народни танци, да, или футбол. Въз основа на получените декларации от родителите се сформират такива допълнителни дейности с преподаватели, специалисти отвън. Но аз бих казала, че това не е проблем. Защото за останалите деца, които не са включени в такъв вид допълнителни дейности. Защото в днешно време има много добре подготвени, компетентни специалисти, детски учители, които могат прекрасно да извършват тези дейности не по този начин, разбира се, но в времето на дневния режим. Има време и за подвижни игри, има време и за спорт, има време и за народни танци, и за друг вид танци. В всички планирани и непланирани педагогически ситуации, които са утвърдени с учебния план и съдържание. Госпожо Ценова,
При вас в вашата детска градина има ли такива, т.е. подписвате ли такива декларации? Не, не сме подписвали нищо. Просто се записахме на списъка, който е разпечатан от без декларация, без нищо. Просто списък. Не сме подписвали нищо. Виждате ли резонанс? Тоест, какво се получава? Просто може би... А как смятате? Тоест, кажете вашето мнение по този въпрос. Дали с декларация или без, то пак няма голяма разлика. Дали ще знам списък или декларация, според мен е без значение. Не знам. Лично за мен проблема е именно в това разделение. Да, вие сте изключително права. Аз много ви уважавам. Ние и друг път сте били наш гост. Но, знаете ли, при това икономическо положение на българския народ, то е на колене. Икономически. Много са малко хората, които имат възможност и това са хора предимно в по-големите градове. Но не всички. И има една такса. 50 лева, 60 лева. Тя е определена. Ти я съгласяваш, плащаш. Но всяко едно нещо отгоре ти носи допълнителни разходи, които ти трудно можеш да планираш. Два пъти в месеца театър по 3 лева, 15 лева за рисуване, 30 лева за английски. И накрая, като теглиш чертата, стават ни 150 лева на месец. И ако ти не можеш, т.е. нямаш работа, безработен си или получаваш една средна заплата от 300-400 лева, имаш две деца, ето както е случай с госпожа Цена, много трудно можеш да се справиш. И решаваш децата, тези лишения, които според мен им носят в последствие комплекси. Между другото, моята братовчетка да е жива и здрава, ама тя научи по-добре английски от своите връстници, нищо, че седеше извън това. Т.е. не учиш английски с децата. Това е един пример. И дано не ми се сърди, че споменавам. Но не е правилно. Нека да има три народни танци, рисуване, английски. Чудесно. Всичко останало, нека да бъде извън външно занимание. Т.е. да бъде извън дневното занимание в детската градина. Това е моето мнение, разбира се. Аз не казвам, че трябва всички да са съгласни, но така всички ще бъдат равнопоставени. Т.е. имат равен старт. Пак вече който каквото може, т.е. родителите, да допринася над това нещо, добре е дошло за всяко новите. Смятате ли, че това е по-удачния вариант? Разбирам, че липсата на диалог е проблема. Затова всички родители, когато са поканени да присъстват на родителските срещи, ето там е мястото, където трябва да се изказват тези неща. И ако наистина има затруднение в групата или някой от родителите да се приеме едно общо решение, което да удовлетворява желанията на всички родители. Сега ще ви прекъсна за кратки реклами, след това се връщаме в студиото. Продължаваме от студиото на граждански контрол. Срещу мен е докторът по педагогика Румяна Николова и също Мила Ценова, която е майка на две деца. Темата за даренията. Аз спирам, тъй като си казах мнението, но искам да чуя и на Мила нейното мнение и нейното виждане за това как се развиват децата в детските градини. Къде са според нея проблемите? Защото имаме представител на Плевен, имаме представител на София. Да, не, Плевен изобщо не е малък град, а София да не говорим. Мила, кажи, как виждаш ти нещата в София? Какво според теб трябва да се промени? Къде са проблемите? Най-главният проблем е липсата на места. Основния, който е за София. И вече оттам нататък има много такива по-задаренията, които се приемат, които директорките искат да влезе детето ти. Лично аз съм принудена си вода да ставам с синовете ми в 5 часа сутринта, за да мога да ги заведа на градина и след това да отида на работа. Защото ходят прекалено далече на градина. Но нямаме друг избор. Да, между другото, аз знам за случаи, в които софиянци, които живеят в столичния квартал Овче Купел, карат децата си в село Панчарел. Той вече то не е село, то е квартал Панчарел, което може би е някъде около 40 км. И това всеки ден. Отиване и връщане. Само и само. И другата практика, която знаем, е, че всъщност има родители, които записват фиктивно децата си в някоя детска градина в София област. Плащат си такса, тези твърди там 10-20 лева на месец. Само и само детето да им бъде в системата. И след това всъщност една година така и следващата година го прехвърлят вече по вътрешна система. Просто родителите са преместили да живеят в града и те по презумпция трябва да ги приемат. И това са ни такива механизми, което според мен
пак не е редно и не и разбирам родителите, те търсят начини за децата си, но не разбирам общината и държавата. Тоест, за мен това е голям проблем. Както и с таксите, с даренията, защото в Столична детска градина, чрез докторката, която е GP-то, всъщност така минават понякога даренията. Смисъл, аз дам за такъв случай. Имаха нужда от хладилник, от печка в рамките на 2000 лева. Детето беше прието, което е абсолютно... Да, тя да кажа, т.е. Незаконно. И освен незаконно е ужасно. Неморално. Неморално. Как да се справим, госпожо Николова, с това нещо? Вие сте била и директор във вашата... Значи родителите са движещата сила. Практика. Те ще поставят въпросите пред директора, на своите общи събирания. Има си законно установен ред, как да се разходват средства, как да се отчитат, как да се събират, за какво да бъдат събирани. И най-вече всичко това трябва да го решават родителите. Дори директора да предлага нещо, родителите са тези, които контролират всекия процес. А те не са малко. В едно детско заведение са повече от 150-200 души. Деца с по двама родители. Това прави една група общност от 500 души, които не вярвам, че не биха оборили един директор. Какъвто и да е той, каквато позиция и да е решил да постави пред тях. Аз се опитвам да го боря и така имах подкрепата на доста родители, но въпреки това казаха ми, ако искате, като не искате, не ги пускайте. Това беше отговор на директорката. Значи това е граничи до дискриминация и неравнопоставеност на всички деца. Мила, смятате ли, че ако... Извинявам се, госпожа Николова. Смятате ли, че ако се вдигне таксата, примерно, с няколко лева, 10-20 лева, ще спреме да плащаме за туалетна хартия, за минерална вода? Не. Тоест, редно ли е изобщо? Не, не мисля, че е редно. 60 лева е достатъчно голяма такса, за да се плаща допълнително за такива материали. Добре, да завършим, понеже вече сме накрая, да завършим с нещо положително от двете страни. Мила, вие като родител, какво бихте искали да променим? Но положително, т.е. какво според вас трябва да се направи? Пак ще кажа за увеличение на местата на градините и за таксите, за отношението на директорите, за това, че искат дарения, така наречените. Госпожо Николова, вие? Родителите са основна движеща сила. Те носят потенциала на бъдещото обучение и образование на своите деца. Скъпи родители, топката е в наши ръце. Трябва да се борим на местно ниво и да последваме примера на хасловските майки, които се пребориха да не им се дигат таксите. Вие бяхте с граждански контрол и с мен Ангел Славчев. Желая ви хубав ден.